Русица Тодорова е строителен техник. Работи по професията си допреди няколко години, когато решава да се отдаде на своята страст – ръчно изработените сувенири. Всичко започна като хоби, когато моето дете беше на една годинка, по повод нейния рожден ден. Реших сама да си направя подаръчетата за гостите и да изненадам самата нея с едно детско пано. След това взех да търся материали, информация и всичко останало, което ме запозна с една прекрасна жена на име Нези и нейния приказен на вълшебен свят с гипсокерамиката, с която и до днес работя. В началото беше просто хоби, работех вкъщи, изработвах разни неща вкъщи за мои приятели. Вследствие то се превърна в страст. Така исках да си създам нещо мое, да работя за себе си, да сбъдна една мечта и съответно малко по малко взех да работя в тази насока и всичко това се случи. Един прекрасен момент се озовах тук. В ателието на Роси всичко е ръчно направено. Освен гипсовите фигурки, които тя изработва, има всякакви подаръци, картини с декорации, пана и много аксесуари за най-малките жители на Пазарджик. Обичам да правя неща за малките деца, за тяхното раждане, погачи или кръщене, за основни и хубави празници. Работата има и своите тънкости, а магията се крие в детайлите. Има си своите тънкости, но като цяло не е много трудно. С годините и с опита човек вече свиква как да работи, как да изкарва красиви неща. За творец като Роси няма нищо по-ценно от усмивките по лицата на хората, когато видят своята поръчка изпълнена. Когато ми напишат, примерно в интернет, колко са красиви нещата в действителност, тогава е истинското удовлетворение от работата ми. Тоест щастието в очите на другите, вас също ви прави щастливи. Да, това е най-голямата отплата за трудът ми. В днешно време все повече хората предпочитат ръчно изработения труд. Въпреки, че отстрани изглежда лесно, изработката на едно пано изисква прецизност и много часове труд. Рисуването е най-приятната част. Тук вече създавам всичко, прямо своето виждане. Някой път по виждането на клиентите. Процесът на рисуване е изключително бавен и прецизен. Но именно прецизността създава невероятните модели. А Роси е пример, че когато правиш нещата с любов и внимание, те винаги се получават добре.